Здравейте с първите за деня новини по света и у нас. Автобус с туристи се запали и изгоря напълно на автомагистрала Тракия. Инцидентът е станал малко след 23 часа на 20-я километър от София в платното посока Пловдив. Няма жертви и ранени. Всички пътници са изведени на време. Загубен е в пламъците багажът на хората. Автобусът е турски и е пътувал към Истанбул. Без ескалация на напрежението протече 61-та вечер на антиправителствени протести в столицата. Традиционно недоволните от управлението се събраха на площад Независимост. На фасадата на новата сграда на Народното събрание бяха прожектирани кадри с арестите от 2 август. Протестиращите ги изгледаха с освирквания. По традиция, след 21 часа започна шествието до Орлов мост, който беше блокиран за движение. За днес организаторите на антиправителствените протести са обявили свикването на Народен съд на площад Народно събрание пред паметника на цар-освободител. Започва изплащането на пенсиите за септември. Повече от 2 милиона български пенсионери, независимо от размера на техните пенсии, ще получат еднократна допълнителна сума от 50 лева. За целта бяха отпуснати малко над 106 милиона лева по бюджета на Държавното обществено осигуряване. Добавките са част от мерките за справяне с коронавируса и се отнасят към пенсиите за август, септември и октомври. От днес се започва изплащането на суми, включени във втората частична сметка за разпределение на приетите вземания от Корпоративна търговска банка, съобщиха синдиците на банката, която е обявена в несъстоятелност. Общата сума е 430 милиона лева, като ще бъде изплащана през една от големите търговски банки у нас. Справка за приетите вземания може да бъде направена в търговския регистър. Свиква се спешно браншовия съвет за тристранно сътрудничество, минно дело и геология в Министерството на енергетиката. Правителството и синдикатите ще обсъдят бъдещето на минния комплекс Марица-Исток. Срещата беше договорена след разговори през миналата седмица с премиера Бойко Борисов. 57 са положителните проби за COVID-19 за последните 24 часа при направени 1220 PCR теста. Според данните на един информационен портал, от началото на епидемията заразените у нас са 17 146. В болница са настанени 773 пациенти, 53 от тях в тежко състояние. Излекуваните са с 32 повече за денонощието. Един човек е загубил битката с болестта за последните 24 часа. Нови и по-строги мерки срещу разпространението на COVID-19 в Испания, след като страната стана първата в Западна Европа, регистрирала над 500 000 заразени. Мадрид съобщава за близо 530 000 положителни проби за коронавирус. Само за изминалото денонощие новите случаи са около 2500. Първата вълна на заразата засегна най-вече възрастната част на населението. Сега обаче се наблюдава разпространение и сред по-младите. Ето защо до второ нареждане заведенията ще работят на 50% от капацитета си. Маските стават задължителни и на открито, а събирането на групи на обществени места се ограничава до 10 души. Страните от Европейския съюз с излаз на Средиземно море ще се съберат на среща на върха в търсене на решение на кризата между Гърция и Турция. Франция ще бъде домакин на срещата, която ще се проведе в четвъртък в Корсика. В седмото издание на форума ще участват още Италия, Испания, Португалия, Гърция, Кипър и Малта. Темата за напрежението между Анкара и Атина ще бъде основна в дневния ред. Очаква се да бъдат обсъдени още мигрантската криза, климатичните промени и Брексит. И за финал полезна информация за пътуващите у нас. Карайте внимателно между 29-я и 39-я километър от автомагистрала Тракия в посока Бургас. В участъка се полага маркировка на пътното платно. Движението от 22-ри до 24-ти километър от автомагистрала Струма в посока Кулата се осъществява с повишено внимание ограничаване на скоростта до 70 км в час заради компрометирана част от пътния участък. Още актуална информация може да намерите в сайта ни bntnews.bg, в мобилното ни приложение и на Facebook страницата на По света и у нас.